В мащабното пространство на село Кабеле се оказа малко, за да събере маскираните, които два дни с над 4000 хлопки обикаляха домовете, за да вещаят доброто. Деца и внуци. Благодарим ви, че вече векове гоните злото от нашите земи и вещаете берекет и плодородие. Да сте живи и здрави и един поздравителен адрес. Сред стотиците жители и гости на Кабеле в неделния ден бяха кметът на община Тунджа Георги Георгиев, народният представител в няколко парламента Кристиан Вигенин, общински съветници и председателят на общински съвет Тунджа Нели Славова.
Това са традициите, това сме ние, кабеленци, пазители на традицията, добавят маскираните и продължават да потупват за здраве и за успешна година. Мецана стиска слапи, а отецът благославя. Маскарадната група на село Кабеле ще участва и на Кокерландия 2023 година на 24 февруари от 10:30 часа в село Кабеле. Деца ще играят на кокери. От 15 часа в сградата на община Тунджа ще бъдат наградени участниците в конкурса. Кокери играят добро, вещаят.